Здравейте, уважаеми! Аз съм Виолета Любенова, живея в Германия. Наскоро завършила онлайн курса по педикюр, маникюр и ноктопластика при уважаемата преподавателка Таня Ангелова, ID академик, град Русе. Искам да ви споделя моите прекрасни изживявания с най-добрия преподавател. Има голямо търпение, също така и много видео уроци. Свързах се с уважаемата преподавателка и се записах в онлайн курс. За всички, които мислите, че от вкъщи и не е правилно, напротив, ще ви посъветвам да се запишете, защото от вкъщи е по-спокойно и по-уютно да работиш. Нещата и уроците са еднакви както в салон, така и от вкъщи. Всичко си зависи от теб и както ще го практикуваш в салона, така ще го практикуваш и вкъщи. Всичко е обяснено ясно и четливо. И дори ако не разбираш нещо, може да се свържеш с нея, когато поискаш. Тя е на линия и винаги ще ти отговори и ще ти помогне. Най-хубавата възможност от вкъщи е, че работиш сама и спокойно. Без да се притесняваш, че си в салон с останалите курсисти, без да се притесняваш, че преподавателът стои над главата ти и си неопитен в бранша, ти си вкъщи и работиш сама, когато си поискаш и мирно и спокойно, без стрес. За мен това беше най-хубавото в онлайн курса. Обичам те, Танчо, и ти благодаря много от сърце, че беше до мен и ми помогна. Хубав ден!